Добър ден! Ние сме рогерите! Ето го и Байкара! Пъйса оттам издасно. Айде! Удобно, допето дисфорчно, ставам като животно. Един път като почна, може би нарочно. Тя магези мощно, аз купувам глупости за нея, ма изгодно. Карам го еляк и гледам всичко да е точно. Мога да я галя по-напара денонощно. Уши от я майка, псува ги на майка. Кара на скъпата радайка. Всяка нощ уши пари събрани на мозайка. После ми звъни, че съжалява и завайка. Тялото им мазно, типа си го бавно. Фаща ма за джоба, вика нещо ми е жадно. Аз си викам нещо, значи някакво място. Някъде къде ще правим секс много ясно. Идвам някъде, където няма мои други закони. Знам да си къде, където има много хора и монополи. Идвам някъде, където няма роли, Айде, побързай! А? Кой? И започва! От момичетата. Как самяташ, как готвиш, как го бараш, колко се раздаваш, съседите бучат, пенсионерите кълнат, а ние сме на път да заборим град. Съседите бучат, пенсионерите кълнат, а ние сме на път да заборим град. Идвам някъде, Той служа. Да. Видяхте ли го? Напишете много коментари. Слушайте ли, хора?